Здравейте! Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора на 17 май. В предаването в първата част днес ще говорим с Димитър Чорбаджиев. Той е председател на групата на Демократична България в Общинския съвет на Стара Загора. Знаете, на 23 май ще се състои извънредна майска сесия в Общинския съвет на Стара Загора. Повод да го поканим днес в предаването. Здравейте! Здравейте на вас, на вашите зрители. Преди това ще ви попитам обаче предвид на безпрецедентната ситуация, която бе инициирана, така да кажа, от ръководството на прокуратурата в България. Кажете ни всъщност какво се случва, вашия прочит какъв е в момента? Ами, това е нещо, което ние доста години повтаряме, че има необходимост от една тежка реформа, че прокуратурата, правосъдната система не е независима. От изявленията и на главния прокурор, на заместниците му стана ясно вече на всички, че няма независимост в съдебната система, обвинения, нападки. Знаете позицията на Демократична България, продължаваме промяната, че ще изискваме изслушване на главния прокурор, заместниците му за това кои са тези политици, които са се обаждали, са изпращали СМС, са влияли върху Висшия съдебен съвет и кои са притесненията на заместник главния прокурор за живота му. Да кажи в парламента. Те и тримата се притесняват за живота си, което е някакси първо, че е скандално, второ, че е демократично. Ние живеем в, как кажа, в 21 век, в Европейския съюз сме и трима от висшите ръководители на прокуратурата се страхуват за живота си. Еми, това аз казах, е показателно до каква степен има голям, огромен проблем, който ние вече, може би, 10 години повтаряме, че трябва да има реформа в прокуратурата. Виждат се всички вече зависимости. Излезнаха наяве, казаха се кои са влияли върху прокуратурата, кой се е обаждал, кой е обещавал постове. Видя се много ясно какви са влиянията върху прокуратурата. Видя се, че дадени дела трябва да не се разглеждат, други дела трябва да се държат за подходящия момент. Просто държат се като за изнудване, да го кажем най-прав текст за изнудване. Затова, че там наистина вече, ако на някой не му е ясно, трябва да наистина много тежка реформа. Не става дума дали господин Гешев, господин Сарафов, кои ще са лицата, просто трябва промяна на цялата система. Кой ръководи прокуратурата в България? Ами това никой не може да каже. Видяхте, че това, което са по тяхните изявления, влиянията са всякакви. Нали, те казаха и от едната и от другата страна, че законовата нормативна уредба, ами това да се случи. Това трябва да се промени. Знаете, коалицията Демократична България беше създадена след предложената от нас съдебна реформа и бламирането от страна на ГЕРБ и ДПС, когато господин Иванов подаде оставка като министър на правосъдието и след това тази коалиция Демократична България от ден първи се борим за тази съдебна реформа и до сега нямаше, така да окажем, политическа воля в другите политически сили да се направи тази съдебна реформа. При първия сигнал, който се даде от страна на госпожа Габриел, че може да се върви по този път, виждате какви разкрития се случиха и явно къде са били зависимостите. Тя излезе главния прокурор и ги каза. Ако нямаме независима прокуратура и съдебна власт. Ние нямаме разделение на властите. Ами то се вижда, че няма. Ние това е нещо, което повтаряме доста дълги години. Надявам като се, няма разделение да на властите, това е един от основните стълбове на демокрацията. Ние нямаме демокрация, нали? Това, това вече е ни го показаха. На държавата. Това е рушение на институциите на държавата. Липсата не случайно се говори за разпад на държавността. Това като че ли обаче това го видяхме изказано, изговорено, показано, но като че ли това го знаехме отдавна, негласно някак си се говори. Ние многократно гласно сме го изказвали, всички наши говорители, предлагали сме, внасяли сме законопроекти, нямаше политическа воля. Надявам се този път вече да има политическа воля. Не съм обаче да къде, така да кажем, като говорите за политическа воля, сега става още по-ясно поне на тези, които знаем какво и помним какви са историите около съдебната власт. Но все пак политиците трябва да променят закона така, че те да нямат влияние върху прокуратурата. Да гласуват срещу себе си, нали така? То не е да гласуват срещу себе си, а да гласуват за хората, да наистина да има едно правораздаване и да няма, така да го кажем, защитени от прокуратурата. Трябва така да се направи, няма значение кой ще е главният прокурор. Въпросът е самата прокуратура наистина да е независима и наистина да не може да се влияе върху нея. Такива са и нашите предложения. Какво е вашето обяснение? Че тримата големи в прокуратурата са завършили Симеоново?
Това са вече последствията от порочността на тази система. Начина, по който са избрани, знаем с какво влияние. Ние прочитирахме още при избора на главния прокурор. Знаем с кои представители във Висшия съдебен съвет беше избран. Това е порочността на системата. Защото нямаше конкурсен принцип, беше само един кандидат, ако добре, се спомните. Добре, как ще направите вие така, че да речем Висшия съдебен съвет да е абсолютно независим орган? Висшия съдебен съвет, ние сме внасяли многократни предложения. Да, вярно, изисква се промяна и в Конституцията, за да може да се случи това нещо. Но има внесени предложения, които не се ще направят. Припомнете ги сега в момента, само да кажем. Начина, по който се избират. Защото те са политически квоти, да. Начина, по който се избират, е едното. Самото разделение вътре в самия Висш съдебен съвет. За начина, така наречените отчетност. Отчетността трябва да има на членовете на Висшия съдебен съвет. Има редица неща, които трябва да стъкват. Това е доста обширна тема. Сега вие направихте една декларация, същия ден, в който Гешев направи това показно. Вие поискахте изслушване. Да. Какво всъщност включва, да кажете всъщност? Ами те бяха пет основни въпроса. Да се каже кой е изпращал SMS-ти, кой заплашва за живота на заместник главния прокурор. На Сарафов да, и да, на... Да се... Ясен Тодоров пък каза, че дрон се върти около прозореца му. Ами той днес каза и доста така стряскащи за мен неща, че той можел да говори в парламента, само че през закрити врата, защото нещата, които щял да каже, не били заказвани. Това е още по-фрапантно, което смятам, че те трябва да бъдат публични, изказването да бъде публично, за да е ясно кое влияе върху съдебната система. Господин Гешев, главният прокурор, загатна, нали, той каза и имена, но той загатна само. А вече в конкретика трябва да е ясно кой е изпращал тези SMS-и, кой е изпращал съответните бележки, кой е обещавал постове. Просто тези неща в парламента пред всички да бъдат изказани. Обаче Гешев спомена едно единствено име на политик и то беше на Бойко Методиев Борисов. Не само неговото име спомена. От друга страна... Го заговори за предателство от страна на ДПС. Това но не спомена никакво друго име. Сега име не е споменал, затова искаме това изслушване да каже с имена. От друга страна Борисов каза, всичките му искат оставката, само с мен се заяжда. Ами... Явно от него е получавал нещо, защото неговото име използва, не използва другите имена. Очаквате ли, всъщност, какъв е механизма да се осъществи това изслушване в... Има механизъм, има, да. Задължение, има задължение да. Главният прокурор. Главният прокурор да заместниците му. Заместниците му също те проистичат от него. Това, че той обитава държавен имот... Е, това са вече твърдения, които не можем да... Напротив, те ги... Да се кажат. Бяха казани още първи, независимо, че първи ги оповестиха от Бърт. Дали има право да го използва този имот, дали няма, аз не мога да кажа. А кой може да каже? Ами, може да каже самия той може да каже. Как го използва, защо го използва. На неговата добра воля ли оставаме това или? Затова искам. Искаме това изслушване в Народно събрание пред всички, за да е ясно какво от тези твърдения, които едната страна твърди, другата страна, да се изкажат публично, да е стане ясно, нали? Чрез задаването на въпроси от страна депутатите. Все пак, ние сме парламентарна република и отчетността най-голямата е трябва да бъде в парламента. Как смятате, че ще се развие този процес, започнал? Някой го нарекоха война на мафията. Ами, надявам се да приключи по, така да го кажем, един прозрачен начин, да стане на всички хора ясно докъде е прогнила тази система, нали, на правосъдната система и наистина да се пристъпи към наистина на нейно реформиране. Как? Има ли излизане от тази? Има излизане, въпрос на политическа воля. Политическа воля във всичките представители. Ами за момента тези, които са декларирали желание, би трябвало да направят конституционно мнозинство. Дали е само на думи, дали ще стане факт, само времето може да покаже. Всички дадаха заявки за правосъдна реформа и ГЕРБ, и ДПС, дори и БСП. Макар вчера тяхното поведение да беше много странно, но... На БСП ли? Да. Какво казвам? Защо казвам? Не взеха отношение по темата, що се отнася до изказването. Да. Сега и промениха... Обаче пък отказаха категорично на ГЕРБ. Промениха позицията си от сутринта до вечерта. Какви са причините? Най-вероятно аз не мога да отговоря от тях. А как, понеже очевидно има някаква връзка между разразилата се буря и начина на сформиране на правителство? Ето беше как ще се отрази с заявката на госпожа Габриел. Мандатът е връчен, така или иначе. С заявката на госпожа Габриел беше ясно, че ще се иска, нали, оставката на господин Гешев и ще се прави реформа в
прокуратурата в съдебната система и оттам започна всичко. А подцениха ли го Гешев? Не мога да кажа дали са го подценили. Само как ще се отрази на процеса по сформиране на правителство според вас? Това също не мога да прогнозирам. Мандатоносителя вече е ясен. Получиха мандата ГЕРБ. Отговорността е в тях. Позицията на нашата коалиция Продължаваме промяна на Демократична България не е променена към момента. Вие няма да подкрепим първия мандат. Нито ще участвате в него. Няма да участваме. Затова вече, ако те върнат мандата, ако не изпълнят, нещата идват вече в нашата коалиция. Ние сме заявили, че ще предложим правителство, дори структура и състав публично сме оповестили. Може би ще има някакви промени в него, но основната... Генералът Анасов спомена, да, че може би ще има промени. Ще има, най-вероятно, някакви промени. Но да стигнем до втория мандат. Да видим сега какво мандат, се пак случва с първи. Много голям беше фокусът върху втория мандат, преди да бъде изпълнен първия. Ами, не знам защо така се получи, че по-малката, така да кажем, загубилата коалиция трябваше да носи отговорността още при първия мандат и да зависи всичко от нея. Когато наистина конституционната процедура дойде при нас, ние ще поемем своята отговорност и ще направим всички усилия да съставим правителство. Добре, да, ако сме приключили, ако искате да минем към... Много интересни дни предстоят. Да видим предварителните заявки на всички за желание за реформи, за приемане на закони, дали действително ще се осъществят. И дали ще има редовно правителство, нещо, което всички декларират, че имат желание, че имат, така да го кажем, виждания за сформиране на такова правителство. Надяваме да имаме редовно правителство. Вие от хората ли сте, които смятате, че по-добре е редовно правителство? Какво да е редовно правителство от служебно? Ние от Демократична България никога не сме казвали какво да е правителство. Всякакво казват някои, всякакво редовно е по-добре от служебно. Ние вече сме предложили структура и състав на правителство. За нас не е въпроса какво да е правителство. Нали, правителства, диктувани от неясни хора или правителства без носи на ярка политическа отговорност, няма как да бъдат подкрепени от нас. Добре, поглед към извънредната сесия. Какво е общото ви впечатление от предварителния дневен ред? Ами, има си нормалните технически точки, които са в частта общинска собственост и териториално селищно устройство и транспорт. Има и някои, които, така да го кажем, позитивни. Ще дадем първите няколко точки съгласие за кандидатстване по някои проекти. Един е доста интересен за мен, е за пилотен проект за 300, закупуването на 300 компостера за битовите домакинства, за да видим как ще сработи това нещо. Доста интересен проект. Какво значи, как ще бъдат избрани тези 300 домакинства? В подробности в самата процедура не съм влизал, но в това, което прочетах като материали, че това е пилотна програма на Министерството на околната среда и водите, която ще бъдат финансирани 300 уреда за компостиране на биоразградими отпадъци, които ще бъдат, нали, предоставени на домакинствата, за да се види как ще сработи това нещо. Домакинствата ще си разграждат там, т.е. ще обработват биологичните отпадъци в къщите си, преди да достигат до контейнерите. Да, преди да достигат. Нали, какво ще се спести по този начин? Ами, това е пилотен проект, в който да се оползотворяват отпадъците. В последните години трябва всички много ясно да мислим, че количеството отпадъци, които генерираме, се увеличава с година на година и това нещо трябва да се намаля. А това ли е пътя? Ами, всеки е да разполага с такова устройство? Да, затова е пилотен проект за 300, за да видим каква ще е неговия ефект. Ефекта? Да, какъв ще е ефектът. Колко струва това нещо? Може ли да се... Като сума не... Просто цифрите... Имам предвид, държавата ли трябва да се погрижи за такова нещо? Не, държавата. Той е по оперативна програма. Да. Той е финансиран. Дали да купи повече или не за това е проект? Да, това е да се види все пак, нали, как ще сработи, както беше пилотният проект за отоплителните уреди за подмяната, той беше също пилотен, да се види какъв ще е ефектът, какви са резултатите. Той не е приключил още от към резултати. Ами доколкото... Да, като резултати не, но мисля, че за резултатите говорим, че от това не са закупени вече, за това, че смятам, че... А ще подкрепите това? Да, ще подкрепим. Да. Въпреки, че винаги сме имали забележки, като проектите, с които се кандидатства от общината, постфактум общинския съвет само ги одобрява. Да го кажем така, от ден първи ние винаги сме настоявали да има едно предварително обсъждане по какви проекти да кандидатстваме. Даваме пример, вчера излезе се и се каза по кои проекти ще
кандидатства, е кандидатствала вече община Стара Загора, нали? Това говорите за пресконференцията на кмета. За кои ще кандидатства, но в повечето случаи... Буквално за възстановяване. Да. Те също имат своето право, все пак те управляват и преценят какви проекти да... Но смятам, че при едно по-широко обсъждане по кои проекти да се такова, може да има по-добри резултати. Добре, още какво ще подкрепите? Що се отнася вече в следващия по-важната точка, отчета на общинските дружества. Да. Там има много притеснителни неща. Там които... са факт, само да кажем, че има отчети за това кои дружества са на печалба, наобщо казано, кои са на загуба. Ими да, има и още показатели вътре, как са се справили и общо за това, което мога да заключа като това е вашата оценка, цяло, чисто така да го кажем символични, няма да подкрепим отчетите. Защо символични? Защото и да не ги подкрепим, нали, резултата, нали, в крайния няма да е някакъв, но с това искам да дадем един ясен знак, че става дума за много лошо управление в общинските дружества. Говоря за търговските дружества. Нали, кои имате предвид? Ами... Положението е, бих казал, критично в автосервисна здравна. Да, на автосервисна. Там положението е критично. Това, което чухме от управителя, временно изпълняваш длъжността управител, въпреки че общински съвет имаше две решения за обявяване на конкурс и така нататък, които не се случиха, не се изпълняват решенията на общински съвет. Това вече е въпрос, който може би при дебата на точката ще питам защо не се изпълняват. Не се обявява. В момента това, което ни представите управителя, е критично. Дори той самия бил в предизвестие и почти всички служители. Дружеството е на загуба, да кажем. Ами, честно казано, не знам какви трябва да бъдат следващите стъпки. То, че е на загуба, на загуба. Ами аз, колкото разбрах от кмета, май се върви към закриване на това дружество. Ами, но то ще бъде следващия мандат. Няма това да е сега. Са едни грешки, които бяха допуснати в, така да го кажем, във времето. Беше назначена. Беше създадена комисия за управление на тези дружества и резултатите почваме да ги виждаме. Първото дружество го преструктурирахме, най-вероятно и това ще преструктурираме. Много по-притеснителен за мен е момента в третото дружество Мересев. Там също нещата са, така да го кажем, много зле, въпреки помощта, която намират. Защо се стигна до там? Лошо управление. В прав текст го казвам, лошо управление, как когато се избираха управителите на общинските дружества. Нали, единият не е избиран, той е временно изпълняваш вече година и колко. Втория, ние гласувахме против на МРС, вижда се, че управлението там е лошо. Общината помага с имотите, които е предоставила да се отдава под найем, защото все пак това е социално дружество. Нали. Социална функция има това дружество, да хората, които работят там, знаете, повечето не са в добро физическо, не в добро физическо, а в непълна трудоспособност, да, да го кажа. Трудоустроени са хората. Има доста трудоустроени, но там става дума за лошо управление. И дори по време на комисията един от колегите в прав текст попита управителя дали няма да се подаде оставката при такива резултати. Не може... Какъв отговор получи? Ами, никакъв, да го кажем. Но това, според мен, е редно. При такива лоши резултати... Това е абсолютно. Другото, което е още по-притеснително, автобусни и тролейбусни преводи за коя година пак е на те загуба. Те са също на загуба, да. Въпреки, че в това дружество... Те също има социална функция. Сега ще кажа за тази социална функция. Там социалната функция се покрива от държавата и от общината. Община Стара Загора предоставя на дружество за покрива карти, за да покрива карти на ученици, пенсионери и така нататък по 1 800 000 на година. Община Стара Загора дава на дружеството. Отделно държавата също покрива губещите линии и такива неща. Отделно повишихте цената на билетите. Повиши се цената на билета. Инвестираха се преди 5-6 години 50 милиона. Да. Сега още близо, мисля, че... И защо? Какво толкова не върви там? Отделно въведе се система за електронно таксуване. Всички тези работи се въведаха в това дружество. До август месец вече ще бъдат инвестирани, по мои груби сметки, над 110 милиона лева. И това нещо продължава да генерира загуби. Това нещо продължава хората да не са доволни от транспорта, да не го използват. И става дума за управление. Значи веднъж управление на самото дружество. Критиките моите са ясни към самия управител. И второто нещо, което е голяма критика и за тази сесия аз имам входиран питане към кмета, така наречена транспортна схема. Трябваше да бъде изпълнена до края на годината. Какво се случва? Се мълчи. В Общинския съвет не е внесен за обсъждане. Не, да. Не е внесен. Мисля, че сега готова обаче.
Защо? Тя трябваше да е готова още декември месец. Да. На февруари готова, месец... Мисля, че трябваше обществено обсъждане да бъде насрочено. Какво се случва? 4 ясни въпроса съм задал. Надявам се да получа отговор на самата сесия. Но какво би решила транспортната схема? Транспортната схема би направила много по-ефективен транспорта и печеливш. Смисъл такъв, че в момента виждали сте всички граждани, се виждали как се движат 4 автобуса един след друг. Това е безумие. Това е безумие и като разход, и като начин на използване. Може, ако се оптимизира схемата, по този начин, аз не знам какво се е изработили фирма, защото не е стигнало до нас, но аз като човек, който имам познание в тази сфера, примерно може да се оптимизира така схемата, че примерно до дадени села да има много повече автобуси, ако тези автобуси не минават през целия град. Примерно. Нали? Давам само някакви примери, които може да се оптимизира транспортната схема, да се направи подходящи линии, които хората да ги използват. В момента аз виждам доста празни автобуси, което е недопустимо. Да. Сега нови транспортни средства се закупуват и то с една много висока стойност, нали, финансирани от европейски данъкоплатци, от нас като данъкоплатци, нали, като от общината. А в крайна сметка нямаме един продукт, който да е добър. Не знам, за мен това е безобразие да го кажа. Най-общо го кажа безобразие. И от една страна, нали, на общината, а кога? От общинска администрация, кога и от община на управлението на самото дружество. Кога дружеството е било на печалба? Нямам такъв план. Аз откак съм съветник, то е всяка година на загуба. Нали, преди това не съм и при предишния управител е било на загуба, да. И при сегашния. Значи да. Това беше друго. Все пак идват, така да го кажем, местни избори и трябва да се носи политическа отговорност. Когато са гласували за даден управител и той не се справя, трябва да се носи политическа отговорност. Ние тогава предварително казахме своите съображения, че имаме притеснение, че няма да се случат нещата. Ето, резултатите са такива. Останалите дружества как ще коментират? Сега да не е само негативно, искам да кажем и позитивно. Едно дружество, което беше с, така, говоря за здравните заведения вече, което беше в така доста тежко състояние, преди 3 години се по... така временно... Да, белодробния диспансер, да. Говорите, да. За доктор Харашерова, наистина трябва да се каже, когато човек е положил усилие и се виждат резултатите, дружеството е, така да го кажем, на печалба. Дружеството е с най-висока средна заплата в самото дружество и се вижда, че когато работи един управител, когато има виждане как да се развива, нещата вървят, както винаги ни така декларирахме като съветници на комисията, която проведахме извънредната, че ако има нужда от нещо, бихме винаги помогнали. Когато се вижда, че има работа, работи се, има визия какво ще се случи, има резултати. За всичките, обаче видяхте, здравни, виждате ли друго? За всички здравни дружества, горе-долу състоянието е в, така да го кажем, задоволително. За онкото ще кажете ли нещо? Там също има натрупана загуба, която нали, има някакви обективни обяснения, нали, свързани с здравната каса, заплащане на пътеки и такива неща. Нали, там не съм специалист в здравните грижи, не мога, нали, много да, в здравните услуги не мога много, нали, да бъда компетентен, но пък в тези дружества всичките предстои избор на управители. И призовавам колегите, които наистина разбират от тази материя, защото що се отнася до търговските, мога да взема компетентно аз отношение, но що се отнася до здравните, не съм, нали, специалист тази област, защото... да се отнесат отговорно, да се изберат управители като доктор Харачерова, за да може... Да, имам, просто имам усещането, без специалисти ние, че като че ли вниманието на общината се насочи към белодробния диспансер, а пък в около диспансера, пази Боже да влизате там, да видите каква е ситуацията. Говоря за условия, най-вече те, които се виждат с просто око. Това за не може да бъде здравно заведение на 21 век. За мое най-голямо съжаление, в семейството ми се наложи преди, мисля, че 2 години или 3. Да, такова, знам горе-долу какво е състоянието, но, както казвам, въпрос на управление. Въпрос на управление и на възможности. Община Стара Загора също е помагала на това дружество с доста средства. Много по-малко, отколкото е помагала на топ диспансера. Да, само че докато ние чакаме вижда да се, вижда се, че подобри и държавата, управлението или не, ами, на държавата имам предвид, защото сега, може би това има значение. Сега в момента ще бъде обявен конкурса за избор на управител и призван колегите, знам, които ще участват в комисията да изберат управител или концепция, може на съществуващия, концепция, с която той ще преведе това
здравно заведение, т.е. болнично заведение, в вид, в който наистина да може да се ползва услугата и да печелиш. Защото там те първо му предстоят трудности. Защото вече има конкурентна такава дейност в града, доколкото имам така непотвърдена информация, ще има второ такова здраво заведение, което ще бъде конкурент. Онкологично ли? Да. Значи в момента, доколкото знам от едно от частните здравни заведения, вече има такива услуги, не знам дали в пълния обем, но да се чува, че и във второ ще има такова здравно заведение, такива услуги, което вече ще стане една много конкурентна среда и ако нямаме едно добро управление и нямаме необходимите, ако са необходими средства, трябва да няма да стигне до добър край, да го кажем. Няма да има възможност. Но пък конкуренцията винаги е пък здравословно нещо, за това, че трябва просто добре, да се избира добре. Ще ги обсъдите тези приходи и разходи, как се казва, печалби и загуби на здравните, на общинските дружества. Те, както говорихме вчера и с кмета, че ще бъдат и в основата на предизборната кампания, в фокуса на предстоящите местни избори. Много пъти се обвиняват за това, че е предизборна кампания. Това не е предизборна кампания. Това нещо го говорим вече 3 години. То не е от вчера. Не са от вчера тези общински дружества на загуба. Това се вижда в годините. Да. Добре, поглед към една друга тема, която е пак в фокуса на, виждаме и на предварителния дневен ред, няколко са точките, които предлагат изменения общия устройствен план. Се отнасяте към тази тенденция? Сега, това говорихме и с колегите. Нямаме общата визия, що се отнася до промяната на общия устройствен план. Конкретните точки погледнах, нали, за тези... Хората искат промяна на предназначението на земите, които... Сега, в случая, наистина, тези, които са повечето, са за изграждане на фотоволтаични централи. В района на Змеево, в района на Пряпорец, къде беше още Остра могила. Погледнах, нали, горе-долу това, което се изисква към тези точки, нали, нямам забележки, тъй като в някои от случаи ставаше дума за необработваеми земи дори, които абсолютно е нормално, нали, да бъдат преобразувани, ако има наистина инвестиция, да се инвестира в, така да кажем, тези по-нови технологии за производство на електроенергия и смятам, че трябва да бъде подкрепено и от и ще бъде подкрепено и от нас, и от и останалите колеги. Мисля, че няма да има проблем с това нещо, но трябва да се гледа много добре, що се отнася до изменението на общия устройствен план. Тъй като в предходната сесия нещо, което ние бяхме против и гласувахме против, когато да се отнемат зелените площи. Не мога да се съглася да се променя предназначението на площи, които са предвидени за озеленяване. Това визирате предната сесия. Да, и предната сесия имаше една такава точка. Една такава, и не бихме подкрепили, ние не бихме подкрепили каквото и да измени на общия устройствен план, що се касае до изменение на зелените площи. Чисто законово има ли такава възможност? Има. Както виждате, той се измени. То закона обаче позволява да... Позволява, но след като този общ устройствен план, нещо, за което така ние много настояхме, подкрепихме всичко, целият общински съвет, нали, с... Как ще ги спрете, след като за едни може, за други няма да може? Еми, тази оценка, за която говорихме, трябва да се дойде от хората. Значи, защо може за едни, за други не може. Закона го позволява. Принципната позиция на всяка една политическа партия трябва и коалиция трябва да бъде изказана. Нашата принципна позиция, след като специалистите са определили зелените зони, те не трябва да бъдат променени. Защото общия устройствен план не е изработен от мен или някой друг колега, общински съветник, или кмета, или заместник кметовите. Той е изработен от специалисти. Тези специалисти са предвидили зелените зони, къде трябва да са. А ние вече, които първо нямаме компетенцията, да го кажем съвсем откровенно, може би не всички, може някой да има, нямаме компетенция да прецени къде трябва да е зелена площ, къде не трябва да е. Специалисти са го предвидили, а ние след това са с решение. Но пък мнозинството го гласува на миналата сесия. Ми не беше с много мнозинство. Еми, след като мина. Еми, минава нещо, да. Което... Защо то да мине пък след нещо, което трябва гражданите на община Стара Загора наистина да следят и тези, които променят зелените площи. След оценката септември, октомври месец, когато са местните избори, да я получат. Добре, имате ли реплика по отношение на факта, че се провали общото събрание на ВИК асоциацията? Знаете, по мое настояване беше все пак господин кмета да се влезе в правомощията и да представлява
община Стара Загора в това заседание, което трябваше да приеме годишната програма. Инвестиционната програма. Да, годишната инвестиционна програма. Не цялата инвестиционна програма за по-дългия период, да, да, което зависи цената на водата, трябваше годишната програма. Това, което аз научавам, че той не е присъствал, може би е бил възпрепятстван. Да, каза, че имам други ангажименти. Поне това, което аз чух, не чух някакъв особен аргумент, с който е бил възпрепятстван, но сега хора сме, всичко се случва, възможно е да е бил възпрепятстван. И други негови колеги не са присъствали, не само той. Сега дали има следваща дата, надявам се този път да не е възпрепятстван. Кого ще упълномощите този път? Доколкото имам информация. То няма такава точка всъщност, де, но... Най-вероятно ще има внасяне на такава точка, защото имаме, доколкото има информация, имаме допълнителна информация за... по инвестиционната програма, защото предния път нямахме, някои колеги дори гласуваха против. Вие изслушахте и представителя тогава. Да, но инвестиционната програма, знаете, беше от едно лище. Да. Сега май имало, сега не съм ви видял. Надявам се да я видя по-подробно и да можем съответно в този път да изберем и заместник, щом господин Петър не може, нали, възпрепятстван, да изберем заместник в случай, че той не може пак, все пак на повторната дата трябва да се приемат. Тези инвестиции са важни. А от община Стара Загора е с най-голямо дялово участие. Мисля, че над 35%. Добре. Ако искате още нещо да отбележите? Еми, то другите неща, по що се отнася по дневния ред, са повече технически точки, що се отнася до уреждане на регулационни отношения, що се отнася до разрешаване за изработване на подробни устройствени планове, неща, които... А кога се гласува за наградата Стара Загора, извинявайте? Да, за наградата Стара Загора се гласува август месец. Те предложението, първо се създава комисия, която да разгледа предложението и след това се гласува. Няма да бъде сега на... по 24-ти май. Не, сега няма да е. Очаквахме едно обещание на миналия 24 май, аз знаете, че не забравям такива неща. Имахме обещание да имаме паметник на Кирил и Методи, но... Сега разбрах, че някакви проекти вече са подадени. Така беше обещанието на миналия 24 май. Господин Кмета обеща, че на този 24 май ще имаме паметник. Факт, че нямаме. Но ще сме на ниво проекти, да. Еми да. Дали, да. Дано се надявам за следващия да имаме вече. Това е една добра инициатива на администрацията. Има конкурс, доколкото разбрах. Той ще бъде оценен. Надявам се поне за следващия наистина да имаме паметник, защото когато се обеща, трябва да се изпълнява. Това също искам да кажа, що се отнася и до ремонтите в града. Когато се обвиняват само едната част, трябва да се гледат ремонтите, които се правят и от община Стара Загора. Какво е тяхното качество и какво във времето. Какви забележки имате там? Там ще изчакаме, защото примерно ремонта на Свети княз Борис е с изтекли срокове от не знам вече колко време. Вече ми омръзна да питам за този ремонт. Трябваше да е готов до края на годината, вече сме май месец и нещата, доколкото минах вчера оттам са до никъде. Вече ми омръзна да питам. Въпросът е, ясно, че с времето няма да се справим. Въпросът е качеството, дано поне този ремонт да е по-качествен, примерно от улица Промишлена. Там също си чакам сроковите, които бяха заявени от кмета. Не, аз ги чакам, а гражданите на община Стара Загора чакат, нали, да видят наистина завършен на качество на ремонта. Там нашата група имаме предложение и по организацията на движението, тъй като в момента смятаме, че първо, нали, трябва да се огледа. Внесени сме до комисията по безопасно движението, на която аз съм член. Моя колега Милкочанко го е внесъл, що се отнася до организацията на движението на улица Промишлена, тъй като създава доста конфликтни ситуации там. И наистина трябва да се огледа и при евентуално очаквания ремонт и подмяната на маркировката да се направи нова организация на движението. Поне такова е нашето виждане, защото е доста опасно, като се излиза, там има много фирми, които излизат, влизат и четирилентовото движение на пътното платно е така доста рисково, затова че трябва наистина да се помисли по-обстойно и ако може да се промени организацията на движението. Кога да чакаме новини, свързани с предстоящите номинации или обявяване на кандидатури за местните избори? Мисля, че няма да е много дълъг период. Така да го кажем, в рамките на нашата коалиция Демократична България ще се водим разговорите и с колегите от Продължаваме промяната. Предполагам, че в срокове, които, така да го кажем, месец,
месец и нещо ще имаме вече. До яснота. Месец ще обявите кандидатурите си, така ли? Какъв формат, как ще се... Да, дали ще се в коалиция? Както виждаме, водещия кандидат не е обявил още. Ами водещия, ама водещия е наложен. Той няма нужда от популяризиране, докато вие имате нужда. Там не мога да кажа защо да... Сигурно ли, че господин Тодоров? Той 4 години не убеждаваш, че няма да е той. Ами, поне неговите заявки бяха такива. Доколкото виждаме, да, доколкото виждаме, сега, по-скоро да. Ако му наложат, най-вероятно ще е. Ама понеже питаме за вас в момента. За това ще вие кажем. На каква кандидатура трябва да заложите, за да... Това е въпрос. За 4 месеца ново име, как ще го наложите? При нас е, така да го кажем, коалиционен формат и не е да. Редно. А решено ли е да се явите с ПП? Все още сме на етап да, разговори, да които, знаете, при нас, когато кажем едно нещо, че ще е така, то ще е така. Не да кажем, а ние няма да... Или ще се кандидатираме този в последния момент да кажем, а не друг ще е. Това са такива сериозни неща. Тоест окончателно, когато го обявите? Когато имаме вече окончателно. Въпросът е дали не е късно? Ми не мисля, че ще е късно. Добре. Така да завършим с анонса, който направихме по отношение на извънредната сесия, която ще се състои на 23 май тази година, която ще предаваме отново директно. Благодаря. Рекламите сега.